И през следващото денонощие времето ще бъде студено. По-късно през деня на места, главно в планините, ще започне обилен снеговалеж. Пътната обстановка в страната ще бъде усложнена и повечето проводи ще бъдат затворени. Питам се какво ми става. Зная, че за теб не си заслужавала да пролея и една сълза. Моля се онази нощ да забравя, твоят поглед да не ме наранява. Все едно какво са в твоите очи сега. Цинично, колко лесно постигнал си всичко. Твоят смях като нощ се забива вътре в мен. Зад гърба ми говориш цинично и ме гледаш така иронично. Но помни, и на теб ще се случи някой ден. Някой ден. Питам се какво да направя, щом те видя раната се отваря и не зная как ще издържа. Всеки спомен като огън изгаря и отново преживявам кошмара за онази нощ, която паднах в пропаста. Цинично, колко лесно постигнал си всичко. Твоят смях като нощ се забива вътре в мен. Зад гърба ми говориш цинично и ме гледаш така иронично. Но помни, и на теб ще се случи някой ден. Някой ден. Колко лесно постигнал си всичко. Твоят смях като нощ се забива вътре в мен. Зад гърба ми говориш цинично и ме гледаш така иронично. Но помни, и на теб ще се случи някой ден. Зад гърба ми говориш цинично, колко лесно постигнал си всичко. Твоят смях като нощ се забива вътре в мен. Зад гърба ми говориш цинично и ме гледаш така иронично. Но помни, и на теб ще се случи